Това е отбора на Ботев Пловдив. Не можах да направя оригиналния, поради причината, че повечето играчи просто ги нямаше в играта. И другия вариант беше просто да си създам играчите, да ги вкарам в отбора. Ама щяха да бъдат без профилна снимка, което ще да е много грозно. Но като цяло това отбора и на всеки епизод ще играя по един матч. Като ще играем за Суперкупата на България срещу Лудогорец. И нека да видим какво ще направим, как ще се представим срещу Лудогорец. Камерата не мисля да сменям, не ми се занимава. Сега какво ще направя въпроса. Ивайло Видев с опит да отнеме топката, обаче не се получи. Никола Илиев ще успее ли да отнеме топката? Успява, обаче извършва нарушение. Дали ще отправи удар Георги Русев? Прави го! Греда! Балоянис. Конте. Зимба. Ще изведе. Блокиран пас. Пак извежда. Засада. Нарушение в полза на Ботев Пловдив, което ще бъде изпълнено бързо. Подава към крилото на Емерсън Родригес. Той подава на Ивайло Видев. Видев ще подаде ли? Ще се получи ли паса? Няма да се получи, разбира се. Ботев пресича. Калу с топката. Пас към Марсил Зимба. Той с удар. Дамян Христов фаща. Много елементарен удар. Тодор Неделев ще успее ли да скочи? Да. Балоянис. Самуел Калу. С извеждащ пас към Зимба. Зимба той подава към Никола Илиев. Той с удар. Близко. Нека да видим атаката отново на Ботев Пловдив. Много добри подавания, като цяло много добра атака. Ботев Пловдив се връща, Конте много добре отнема. Подава към Калу. Калу подава към Илиев. Илиев връща към Калу. Калу извежда. Подава на Балоянис. Какво ще направи Балоянис? Центриране, удар! Какъв беше този удар? Симеон Петров скача за топката, обаче засада. 3 нарушения за Ботев Пловдив и 1 за Лудогорец. Тук Ботев измъкна се. Смяна за Ботев Пловдив. Петър Георгиев влиза на мястото на Никола Илиев. Да видим какво ще направи Ботев. Самуел Калу с топката. Ще надбяга ли Сон? Нарушение няма ли за Ботев? Явно чисто. И тъч за Ботев Пловдив. Подава към Конте. Конте подава към Симеон Петров. Петров подава към Ивайло Видев. Какво ще направи Ивайло Видев? Какъв пас, който за малко ще стане грешка. Ще направят ли една хубава атака? Този пас ще се получи ли? Получи се. О, каква атака за Ботев? Тук няма ли да има удар? Няма да има. Топката отново е притежение на Ботев, обаче Лудогорец извършва нарушение, за което трябва да има жълт картон и именно точно това прави съдията. Дава жълт картон на Тек Петей. Смяна за Ботев. Алекса Мараш влиза на мястото на Марсел Зимба. Какво ще направи Ботев Пловдив? Ще разберем. Тук ще има ли удар? Много крив. Лудогорец отново с топката. Тук нарушение в полза на Лудогорец. Ивайло Чочев с изпълнение. Няма да удар. Това е подаване. Тук става много опасно за Ботев. Спасяване на Даниел Наумов. Последна възможност за контратака. 3 минути добавено време. Би трябвало да стигнат. Сега извеждаш пас, може би. Алекса Мараш.
Много е бавен, няма нищо да се получи. И последна смяна за Ботев Пловдив. На мястото на Самуел Калу влиза Калоян Стрински. Какво ще направи Ботев, ще разберем чрез продълженията. Ако резултатът се запази 0-0, ще гледаме дуспи. Жълт картон. Ивайло Видев сега какво ще прави? Може би ще подаде на Конте. Точно така прави. Конте връща към Видев. Видев подава към Балоянис. Какво ще прави Балоянис? Той подава към Стрински. Стрински може би ще върне. Това прави центриране. Тук трябва да има удар, обаче неразбирателство между играчите на Ботев. Тодор Неделев с топката ще подаде към Емерсън Родригес. Той какво ще направи? Ще подаде към Мараш. Мараш трябва да подаде надолу. Надолу трябваше да подаде. Толкова много грешки, толкова много... Всеки много бърза просто. Балоянис. Може би с центриране! Какво беше това центриране? Ботев има шанс да задържи топката. Ще го направи ли? Прави го. Като печели тъч, разбира се. Ивайло Видев с топката. Тодор Неделев. Ще пробва удар! Спасяване на Дамян Христов. Много елементарно. Петър Георгиев. Ще подаде към Калоян Стрински. Той ще вкара ли победния гол? Не! Възможност. Ботев не успява. Какво ще прави Тодор Неделев? Ще подава! Много лош пас. Ще гледаме продължения. Нали, ще гледаме дуспи. Лудогорец започва от първи и Даниел Наумов трябва да спасява. Ще хване ли ъгъла Даниел Наумов? Няма да охване, разбира се. Ще има ли тук гол за Ботев Пловдив? Моля ти се. О, мага! Ерик Марко с топката. Дани Наумов трябва да хване ъгъла! Ще има ли втори гол за Ботев? Може би отново ще бие в ляво. Нека да видим какво ще стане! Трябваше да се бие в дясно. Дани Наумов трябва да хване. Ще отбележи ли за Ботев? Ще изравни ли? Не! Ивайло Чочев с топката. Дани Наумов! Тук Ботев трябва да отбележи и Наумов трябва да спаси, за да имат шанс да спечелят Суперкупата. Отново вляво, да се молим това просто да влезе. И това е гол! И Ботев има шанс за победа. Толкова е напрегнато. Пилтровски с топката. Дани Наумов вляво! Победа за Лудогорец с 4-2. Лудогорец печели Суперкупата на България. Крайният резултат: Лудогорец, Ботев Пловдив. Продълженията 0-0 на дуспи. Лудогорец 4, Ботев Пловдив 2.